Така, топ 5 български манджи. Топ път наистина. Така, зелеви сърми, отврат. Каварма, харесва ми, но не ми харесва. Мусака любимо. Гювече, вкусно. Така, пържурена фурна не са много български. Що пък да не са? Абе, български си. Пържурена фурна, любимо не, но вкусно да. След кювече. Кюфтета по черпански. Противно, но може би неочакваното, не обичам такива кюфтета. Ако ще са кюфтета и картофи, да са кюфтета и картофи, а не кюфтета объркани. Но става. Става. Агнешко с ориз, агнешкото да го духа отвърт. Пиле с ориз. Тук същата схема. Ако е пиле и ориз, става. Но ако е пиле с ориз, което е... ориза е спластен и прилича на маргарин, като го ядеш примерно на следващия ден, е гадно. Така че харесва ми, но не. И даже след каварма. Пилешка каварма важи. Вкусно. Но след пържоля. Пълнени чушки с кайма и ориз. Важи. Но това със сигурност е тук даже след гювече. Гювеч с зеленчуци. Не. Миш-маш. Зависи какъв е. Ако е по моя рецепта, любимо. Но след мусака, може би. Тиквички с ориз. Не. Ял съм, но не. Постни пълнени чушки с ориз. Как постни бе, да не чувам. Лапът с ориз, да не чувам. Спанак с ориз, да не чувам. Гювеч от боб и зеленчуци. Гювеч от боб става, ама зеленчуци ме изгуби. Става, ама много става. Много насам. Тиквеник, да не чувам. Огретен от картофи. Абе, тук половината не са много български манджи, ама нищо. Огретен от картофи става. Много след... да, е така, примерно, да, след кюфтетата. Пататник не съм ял май. Ял ли съм пататник? Не съм ял май. Яхни от боб, любимо. Даже... Не. Мусака, това вече е сложно. Мусака или яхни от боб. Това е сложно. Може би първо боб, защото има много разновидности. Леща яхния повръщам. Картофи с копан и чесън. Вкусно. С пържолки, таман. Но, примерно, е така даже. Така знам. Зелен фасул с домати повръщам. Тиквички с домати и чесън. Тиквички с домати ли? Тиквички става. Пържени с чесън и кисело мляко. Но с домати не съм ял никога. Така че по-скоро не съм ял. Катино мезе. Нямам идея какво е това. Родопски клин. Нямам идея какво е това. Капама. Става. Зелник. Повръщам. Топ 5 манджи from me. Окей. И нямаше най-българското мешана скара.